бизнеса в действие, една програма, която организира ISA всяка година и бизнеса в действие всъщност свързва студентите с фирмите, така, студентите и фирмите. И сега Ева и ще ви скажат за какво точно става въпрос с тази инициатива. Така, здравейте отново на всички. Аз съм Евелина Кръстова, настоящ председател на ISA, като казва в Изварна. Чуваме скоро, да не ви да говорим от всичко. Добре, а това е колегата ми Петър Проев, който е заместник председател на локалния офис. Алекс спомена на кратко за нашия проект бизнес в действие, но всъщност в рамките на презентацията ние ще ви разкажем малко по-чистали за него, както и за други наши инициативи, които смятаме, че са интересни и полезни така да се правят, не само за корпоративния сектор, но и за студентите, и за голям тип от хора. Казвам на кратко да ви кажем какво представлява нашата организация. Нашата организация е Международна студентска организация, като тя се ръководи от студенти и за студенти, т.е. хората, които работим в нея, сме само студенти от местните университети и част от нас са отделени голям част от времето си, за да бъдат активно въвлечени в организацията, като например да имат повече отговорности и така нататък. Нашата организация също е, има и доста голяма история. Както виждате, ISEC съществува вече от над 60 години в цял свят. Благодарение на този опит, който имаме, сме се превърнали в най-голямата студентска организация, която съществува в момента. Имаме офиси в 110 страни, в 1800 университета, което де-факто позволява ние да разгърнем наистина една много голяма мрежа от много голям брой студенти. Става въпрос за 60 000 члена в цял свят. Като ние се стараем да предоставяме множество възможности пред тях и всяка година предоставяме на всеки от нашите членове възможността да замине на една от над 10 000 стажантски позиции в чужбина или да се възползва от лидерските възможности, които предоставяме. Всеки от нашите членове има възможността наистина да придобие един практически опит в различни сфери. Трябва да спомня някой ден за историята на локалния офис във Варна. Той е първият офис възникнал в България на ISEC през 1990, като към момента е най-големия. От гледна точка на резултати, брой хора, брой членове в него, като наистина се гордеем, имаме и доста постижения и признания от ISEC на национално ниво за нашите добре постигнати резултати и работата, която вършим. Затова сме изключително горди. Какво друго всъщност можем да споменем за ISEC, че въпреки, че всичките тези локални офиси по целия свят в различните университети са обединени от една цел, нали да се каже, като една обща визия, каквато визия има всяка организация, разбира се. Независимо от каква сфера била тя, тъй като тази визия обединява от нея хората и им дава една така посока, по която да вървят. Нашата визия е именно да постигнем някакво въздействие към обществото с цял положителна промяна. Спрямо студентите, които занимавайки се в организацията, придобиват голям практически опит, както каза Петра, разширяват своите контакти, разширяват самосъзнанието си и се променят общо взето. С цел да станат все по-социално ангажирани и също така постигаме това влияние върху всички таргет групи, с които работим в различните лицепти, било то студенти, ученици, също така социално слаби групи, с които работим, с цел точно да им помогнем до известна степен и тази наша обща визия обединява всеки един член на ISEC по света, които общо около 60 000, както видяхме. И как ние на локално ниво тук постигаме тази наша цел? За да можем да въздействаме на обществото като цяло, първо трябва да въздействаме и на нашите членове. За да помогнем на тяхното развитие, ние предоставяме на членовете ни редица възможности.
всеки член на организацията на местно ниво има възможността да се включи в различен функционален отдел. Де факто ние функционираме като компания. Имаме си отдел финанси, отдел маркетинг, отдел продажби. Така всеки член на организацията има възможност да се занимава с дейност, която го влече и да се развива не само теоретично, благодарение на знанията, които придобива в университета, ами да приложи тези знания на практика. Това е едно от основните неща, които предоставяме на нашите членове. Заедно с това, абсолютно всяка година организираме изключително голям брой обучения на местно ниво, както и национално, различни конференции по мащаб, отново местни, национални, международни. Благодарение на тези конференции можем и да прехвърлим опит от една страна или от един град в друг и по този начин всички наши членове могат да придобият от ноу-хау на други секции. Заедно с тези обучения и възможности за работа в функционалните ни отдели, редовно организираме различни бизнес проекти, които са с бизнес насоченост или социална насоченост. Така всеки член на организацията може да кандидатства да организира тези проекти и де факто да изпита лидерския опит и да може да се развие като един бъдещ представител на обществото, който се грижи и за своето развитие, и за това на хората около себе си. Точно в повод на бизнес проектите споменахме и бизнеса в действие, който в момента тече организацията му, като основната цел на проекта е да създаде една интерактивна среда между местните компании и студентите. Като в рамките на 2 дена студентите имат възможност да решават реални бизнес каузи, предоставени от нашите партньори. Този начин тук нашите партньори от корпоративната среда получават една така млада, свежа гледна точка, външна, която може да им помогне за решаването, примерно на конкретни бизнес проблеми, които имат в организацията, или пък неща, които биха искали да проучат, да имплементират и така нататък. Самите студенти работят под формата на мини работни групи, в тясно връзка с представителите на бизнеса, като по този начин заедно разработват нови идеи, правят проучване, там като на дадено да се апостират невероятни резултати, тъй като сме имали до сега само положителни резултати от това. От гледна точка на студентите това е един безценен опит, а пък от гледна точка на компанията е много добро позициониране сред младия сектор. Реализираме също така и тази година започваме един нов бизнес проект, който ще бъде за първи път организиран под формата на отново една такава интерактивна среда между бизнеса и студентите, като вече идеята е да има ние международната ни програма за образователен обмен, млади студенти от чужбина, които могат да работят в местни фирми и компании, като те, разбира се, имат опит в определена сфера и помагат за развитието на определен проект, инициатива, идеи, проучвания, също така, например, от страна на компанията, ако иска да направи проучвания в съответната чужда държава. И тази наша идея в момента също се реализира. Очакваме реализацията и към май месец. И също така очакваме резултатите, да видим реалните резултати тогава. И точно идва следващата ни дейност, програма за международен обмен на млади специалисти, на която точно по тази програма хората, членове на локална секция, която е друга държава, също като нас, примерно, придобили някакъв практически лидерски опит, имат възможност да работят в чужбина, в компания, като по този начин съответно работят по точно конкретна зададена задача в компанията, било то проект, временна инициатива или някаква друга разработка, която си има, която компанията имплементира. И поделение на тази програма е наистина успешни партньорства от страна на студенти, от страна на корпоративния сектор, с които много се гордеем. И какъв е положителният ефект от, от всички тези наши проекти, инициативи, социални бизнес, какъв е положителният ефект от работата на студентите в нашата организация и от работата на самия корпоративен сектор с нас? Първото страна на студентите е това, че те наистина предвидят един така много голям практически опит в различни сфери, организационни умения, логистични умения, комуникационни умения и много-много други.
получават една така доста голяма мрежа от контакти в България и в чужбина, също така разширяват своя мироглед в положителен аспект, като стават все по-активни, млади, амбициозни и мотивирани. А пък от гледна точка на корпоративния сектор, какво вижда в нас, е така много отговорни и надежни партньори, амбициозни млади хора, които се стремят да направят някаква промяна в положителния смисъл на думата в обществото. Също така едно много група за смияхме сред младежите в региона и така един много отговорен партньор и сътрудник в различни дейности и инициативи, защото за които споменахме накратко, че много други, които сме планирали да реализираме. Това е накратко за нашата организация, нашата дейност. Ако имате някакви въпроси, ще се радваме да отговорим. Само да пишем на Вие. На следващия сайт сме оставили нашите контакти на локалната секция, на която на съответния имейл също може да доста често си го гледаме. И на уебсайта също се съдържа доста подробна информация. Това е офисът ни в Икономическия университет Варна, с който също успешно се партнираме от около 20 години, когато сме вече в България. Залата ни е 123, на която също бъдем. Ако имате някакви въпроси, но ще се радваме да ви говорим да ви сега и по-късно на нашия имейл, няма никакъв проблем. На 28-29 ще бъдат за съдействие. Да. Включването на фирми става по какъв точно начин? Добре. Тъй като сме най-част от ръководните, които в момента го организира и двамата по съвпадение, включването на компаниите, разбира се, няма никакъв проблем за това. Ако има желание от тази страна, може да се свърши това, дали с на нашите контакти или пък на личните контакти на мен и Перви, няма никакъв проблем. Заедно може да обсъдим възможностите за партниране, ако видим на това събитие, да изясним детайлите и да кажем, дали да ви изясним на финални, дали ви изясним желание на компания да участва или дали било популярно това събитие или по друго, но особено напълно. Така че просто добрите за как ви разбрахме. Искаме да участваме в тези събитие. Тоест, най-напред правим това интенсивно със събитие. Не, ако искате да участвате, примерно правим една лична среща, на която ви казваме, ви разказваме в детайли как ще протече събитието, организацията, как какво ще специфицира сега на ви организава и вече подписваме това нещо. Няма качено в сега, може да се имаме на рамирате. Ще бъде качено. Ще бъде качено. Ще бъде качено. Как ще протече събитието, може да сега да ви кажем накратко, ако имате интерес. Самото събитие в момента, мисля, че тази седмица всъщност ни е нещо като девайзът на бирната компания и партньори, тъй като по следващата седмица целим да започнем промоционалната кампания сред студентите, за да може да имаме един такава период, който да ги запознаем с проекта, да ми дадем възможност да кандидатстват, тъй като те също преминават селекция, участието в проекта, да можем да гарантираме по-високо качество. Самото събитие ще се състои на 28-29 април, което е събота неделя в Икономическа университет Варна. Двудневно е. Започваме в събота с откриване под формата на представяне на компаниите партньори. Те ще представят от английски мидва към Банфера, но на български нещо като ще имат всяка като изложение. Всяка компания ще има самостоятелен штамп, в който ще може да разпространяваме рекламни материали, брошурки, каквото сметна за време. Ние нямаме такива ограничения на тази гледна точка. Съответно пък студентите така ще имат по-личен контакт с компанията, минавайки през всеки един штанд, питайки конкретно въпроси, комуникирайки ли с научно. И след това продължаваме с нашите студенти, ние правим две обучения. Едното е в събота, преди съм стартираме на казуса, другото в неделя. В събота започваме с разделение, след това след самото изложение, разделяме студентите на групичка от 25-30 човека, които да участват в казва на съответната компания, имат самостоятелна зала, мисъл, след което започват работа. Съответно, компанията предоставя нейния казус, примерно на каквато и да било тема, маркетинг, економика, технически казус.
студентите ще бъдат подготвени и ще бъдат селективни спрямо условията на градуса, за което започват работа. Започват работа, ако имат нужда от проучвания, примерно от допълнителна информация и така нататък, постоянно се комуникира с компанията между тях и компанията, към така една дискусия. Денят приключва към 6 часа най-късно, в работното време съвместно и в неделя по същия начин продължаваме с Кавусо, което ще стартира от обяд, пак до около 5 часа, вече в неделя финализираме да се финализира самия Кавусо от страна на студентите. Съответно, организираме така едно мини състезание в самите групи, примерно ако са били разделени на по-малки групи, така компанията да определи коя група е достигнала по-правилното решение или най-доброто. Съответно, тази група да презентира пред цялата аудитория на проекта в голямата зала в помещение, своето решение, тематиката на казуса, какво са работили, така да разкажем от по-общо, за да запознаем всички останали. И по този начин преминава събитието. Така сме го планирали. От другата седмица започваме така активно набиране на студентите в Икономическа техническа университет. Моля? Не знаете ли трябва по-бързо да се запишат с конкретни казуси, с които участвали в събитието, с тези тук са много да. Че е като че, обаче аз лично имам нужда от малко повече конкретика. Примерно аз ако съм студент, защо да се обърна към вас? Или аз като корпорация, като фирма, защо да се обърна към вас? Използвам и понятия, които страшно много са разпространени на последък и това ги прави страшно абстрактно. Примерно работя по проекти, кандидатствам по проекти. Значи в България в момента от овчаря, който кандидатства за някакви еврофондове до министъра на здравеопазването, всички кандидатстват по някакви проекти и работят по някакви проекти, при става някакво много абстрактно понятие. Искам това, че аз като работодател да видя. Интересно ми е да се свържа с тези с най-горе, но какво да очаквам от тази връзка, да ги обучавам, да ги изпитвам, да имам някакво партньорство, говорим за някакъв международен обмен, аз не съм виждал чуждестранни стажанти в България. В същото време аз бих работил и съм работил, но по тяхно собствено желание. Имаме познати, които учат в чужбина, идват лятото и стажуват при мен. Обаче той не е по никакви програми, по никакви проекти, просто звънат по телефона и идват. Да, някакво е такава повече конкретика, нали, нещо по-реално да си говорим, с какво може да си бъдем полезни. Защото всеки ден се запознавам с много такива неща и в края да кажа, нищо не разбирам как мога да се включа, къде съм аз в тази схема. От страна на корпоративния сектор или от страна на студентите? Ами, по-скоро от страна на корпоративния сектор и конкретно за този за това събитие, което подготвяте, виждам, че това е в областта на икономическите. Съответно, компаниите, които участват, ще бъдат с някаква такава насоченост. Маркетинг, компания. Не е задължително да бъде. По принцип, с икономическа. Нали, имиджа на организацията свой малко економически, тъй като са предвидно успешни сме в економическа университет Варна, но имаме членове от вече всеки ден от университета във Варна. Така че казусите по принцип даже не е задължително да са на такава економическа тематика. Те биват и на техническа, имайки предвид, че имаме нали, така доста младежи, които се интересуват, просто защо не защото учат това, ами просто защото се интересуват развитието на техниката, най-малкото от компютъра, всички цялден, почти. Така че не е защото да се стъпи с економическа насоченост, напротив, дължнообразно. От гледна точка на партньорство между корпоративния сектор и аз, всъщност основните неща, по които може да които си партньори, са точно това, че ние организираме доста бизнес и социални проекти. По линия на тези проекти, за бизнес проектите, наистина се стремим да ги позиционираме с корпоративния сектор, заедно да стигнем до едни до това какво може да си партнираме като ползи за едната и за другата страна. Съвсем как да слушам това отношение, да я дошли на социалните проекти, които имаме много компании, да кажем, които желаят да помогнат на това програма, било то по мен, когато работим с младсинствени групи или деца решени от родителски грижи, тъй като имаме за компанията е важно социално-корпоративна отговорност.
От гледна точка на, на това за партнирането с бизнеса също, ISEC студентите са, така смея да кажа, нямат, смисъл, ние сами за себе си инвестираме в обучения, не търсим компанията обучения, не търсим да ни уча на нещо, по-скоро се партнираме на еквивалентно. Тоест ние с работики в организацията на доброволни начала, било тук или някакъв човек, обливаме много голям опит, тъй като организацията на тези проекти, така назад, това е изцяло наша инициатива, не се индастваме по други финансиращи програми, имаме идея, реализираме я, набираме ресурсите, набираме хората, набираме партньорите, спешно.